Как да победим изкушението? Дейвид Уилкърсън, 1 февруари 1977 година Изкушението е покана или примамка за извършване на неморално действие. И точно в този момент дявола се вихри по цялата земя като ревящ в, опитвайки се да погълне християни чрез силни примамки към неморалност. Никой не е имунизиран и колкото повече се приближаваш към Бога, толкова повече сатана ще копнее да те пресее. Грешниците не биват изкушавани, а само истинските Божии деца. Дъждът не може да докосне тяло, което вече е потопено във вода. Грешниците вече са потънали в своето погубление. Като деца на Сатана те правят това, което той им диктува. Не е необходимо те да бъдат изкушавани или прилъгвани, защото те вече са неморални същества. Те вече са осъдени. Като роби те не са свободни да избират. Те просто преминават от мъртви до два пъти по мъртви и изтръгнати от корените. Дяволът може да се подиграва с грешниците, но той не ги изкушава. Сатана дразни своите деца, като ги потиква към по-дълбоки и по-тъмни дубки на неморалност. Те вече са мъртви в своите престъпления и грехове, вече не водят битките за живите хора. Затова наши Господ ни казва да се радваме, когато попадаме в различни изпитания. Ние преживяваме нещо уникално само за зрелите християни. Изкушенията са обучение в бойни условия. Те са ограничена война. Бог ограничава тази война до толкова, доколкото до тя може да бъде поносима. Бог иска бойци, които са умели в битката и които да могат да свидетелстват. Бях под обстрел, бях в битка, врагът беше навсякъде около мен, стреляше по мен, опитваше се да ме убие, но Бог ми показа как да се справя с него. И да не се страхувам. Вече имам опит, така че следващия път няма да се страхувам. Изкушенията не са признак на слабост или обръщане към света. По-скоро те са завършване. Знак за това, че Бог ни се доверява. Духът заведе Исус в областта на изкушенията в пустинята, за да може Той да се научи на тайните на силата над всички изкушения. Всъщност, Бог казваше на Исус: Сине, дал съм ти дух без мяра. Потвърдил съм те като мой син пред света. Сега ще позволя на сатана да изпробва всеко свое средство, за да видиш колко бесирен е той, за да не се страхуваш никога от неговата власт, за да отидеш и проповядваш царството с вяра, че сатана е поразен, че той не може да те докосне по какъвто и да е начин. Именно за това са изкушавани християните днес. Не за да научим нещо за себе си, не за да ни покаже силата на дявола, не. Изкушенията са позволени в живота и на малкия светец, за да ни научат на ограничението на Сатана, за да обезмислят дявола, за да изложат неговите слабости, за да разкрият Сатана като плашило. Ние се страхуваме само от това, което не разбираме. Сатана е като магиосни като Тос. Той използва всякакви ужасни средства, за да оплаши непросветените хора. Какво шоу на ужасите показва той? едно фалшиво шоу на власт, сила и надмощи. Но Бог знае, че всичко това е един бледен звук и празнота. За сцената е един слаб магиосник. Незначимо, безсилно, очелато, малко плешиво същество, което натиска бутони и дърпа лостове. Кой със здрав разум, познавайки могъщата сила на Бог, не би се измял на това невзрачно и незначително събитие на Сатана? Когато сме в изкушение, това е Божият начин да ни каже. Сатана е безсилен. Той не е това, което твърди, че е. Той носи фалшива маска и изстрелва огнени стрели, които слабо просъскват и биват унищожени в присъствието на истината. Но вие трябва сами за себе си да го разберете. Отидете в неговия цирк. Противопоставете се на неговите ефтини заплахи и след това победете страха си от него. Той няма да ви изплаши. Няма да изложи на показ вашата слабост. Той не може да ви накара да направите каквото и да е. Вместо това, вие ще откриете неговата слабост. Ще покажете на света какъв фалшив магиосник е той. След това той ще избяга от вас, защото не иска да споделите с когото и да е тайната, която сте научили за него. Не е достатъчно да се каже, не е грешно да си изкушаван. Това нищо не означава за тези, които вече са му се поддали. Проблемът не е в това, да се научиш да приемаш изкушенията като преживяване, през което всеки християни преминава, а по-скоро какво да направим, за да не му се поддадем. Проблемът е как да издържим, когато дяволът ни подлъже в капана си. Ние искаме да знаем как да получим силата и смелостта да кажем не и да удържим на решението си. Как да намерим силата да не планираме да се предадем на него? Когато Сатана дойде върху нас като потоп, ние разполагаме с време да прибягаме до тайния килер за помощ. Може и да нямаме време да вземем Библията и да потърсим някои силни стиха, които да ни насърчат. Възможно е около нас да не е нашият силен приятел християнин, който да ни издигне в молитва. Изведнъж изкушението е пред нас и трябва да вземем мигновено решение. Това само прави още по-важно за християните винаги да носят със себе си тайната на издържането по всяко време. На всяко място и във всякакви изпитания. Силата за издържането и поддаването ни на изкушение ни идва от пълненето на умовете ни с стихове, или от даването на обещания, или от прекарването ни на часове в молитва и пост, не в това да се обиколим с благогодни приятели християни и влияние, нито в това да се отдадем на голяма духовна кауза. Всички тези неща са препоръчителни и нормални за християнския тръстеж. Но не там е победата. Простата истина за издържането на всяко изпитание е да се унищожи страха от властта на Сатана. Страхът е единствената власт на човека, която Сатана има. Бог не ни е дал дух на страх, той е само Сатана. А човек се страхува от дявола, страхува се от демони, страхува се от провал, страхува се от това, че стремежите и навиците му не могат да се променят. Страхува се от вътрешните си желания, от това, че те могат да изригнат и да поемат контрол над живота му. Страхува се, че той е един на хиляда, който може да е различен, вътрешно слаб, пълен с страсти и в невъзможност да му се помогне. Човек се страхува, не че може да се откаже от греха си, той предава властта на сатана, с която той не разполага. Човекът извиква. Уловен съм, не мога да спра. Обречен съм да съм покорен на силата на дявола. Дяволът ме кара да правя това. В страха има мъчение. Щом се страхуваш от силата на дявола, ти никога не можеш да разрушиш силата на което и да е изкушение. Затова Сатана промоцира филми като Екзорсистът, Поричбата и множество други филми, които карат хората да припадат или повръщат от страх. Ето защо Сатана е удовлетворен от учението, което сега навлиза в някои църкви, че демоните може да обладаят християните. Сатана става силен там, където има страх. А християните, които се страхуват от дявола, имат нещожна или просто никаква власт да се съпротивят на неговите съблазни. Всичко това е базирано на една лъжа. Тази лъжа е, че Сатана има власт да причупи християните, когато те са под натиск. Това не е така. Исус дойде, за да разруши цялата власт на дявола, над измитите в кръвта Божии деца. Често се чудих, защо Бог позволява на духовните хора да бъдат изпитани? Защо той не премахне всички изкушения, вместо да даде изходен път, така щото да можете да го издържите? Първо коринтени 10.13 Отговорът е прост. Веднъж, що научите колко бесирена е сатана, Веднъж, щом научите, че Той не може да ви накара да направите каквото и да е. Веднъж, щом научите, че Бог има цялата власт да ви пази от падение, тогава вие можете да издържите всичко, което Сатана поставя на пътя ви. Можете да минете успешно, без да се страхувате от провал. Чували сте да казва, не е грях да си изкушен. А аз ви казвам, най-големият грях е да паднеш в изкушение. Най-големието от всички грехове е да не вярваш, че Бог има власт да ни избави и да не предпази отново и да се подадем на изкушението. Най-важната стъпка, която някога ще трябва да направиш като християнин, е стъпката, която ще правиш веднага след провала си. Ние не сме освободени от изкушенията, а от страха на дявола да ни накара да им се подадем. Ще продължим да бъдем изкушавани, докато стигнем до мястото на почивка във вярата ни. Тази почивка е непоклатимата увереност, че Бог е победил Сатана, че Сатана няма право или претенции спрямо нас, че ще излезем като злато, преминало през огън. Колебливият човек е нестабилен във всички свои пътища. Това е човекът, който вярва, че властта е еднакво разделена между Бог и Сатана. Това обяснява защо, когато настане изпитание, отстъпват. Лука 8.13 Те отново се връщат към страха, забравят за Божията могъща сила. Изплашват се заради всяващите страх клюки на Сатана. Исус ни научи да се молим да не бъдем водени в изкушение. Трябва да внимаваме и да се молим да не влезем в изкушение. Духът е който купне, а плътта е слаба. Божият дух във вас купне да ви научи на увереност Божията сила, а плътта се стреми да се подаде на страха. Вярвам, че страхът, а не умората, беше този, който приспал учениците, докато Исус се молеше в градината. Те току-що бяха разбрали новините за неговото предателство, че Исус ще бъде предаден в ръцете на грешни хора, че Петър ще стане изменник, че те всички ще се оскърбят и ще се разпръснат. Изведнъж те забравиха всичките му чудеса мощната му власт да изцелява болни и да възкресява мъртви силата му да умножава хлябовете и рибите сега те бяха погълнати от страха. Те се страхуваха за телата си. Страхуваха се да бъдат изоставени от Господа. Спяха като обречени хора. Когато Исус поиска от нас да се молим, за да не бъдем водени в изкушение, Той всъщност казва: Молете се, да се научите да се доверявате на Божията сила сега, вместо да ви се намага да се връщате отново и отново в областта на изкушенията, докато научите урока си. Молете се да не бъдете водени в изкушение, тъй като урокът, който е трябвало да научите, вече сте го научили. Библията казва, че знае Господ как да избави благочестивите от напаст, а неправедните да държи под наказание за съдния ден. 2 Петрово 2.9 Как? Като ни постави под огън, докато не излезем пейки. по вилик е он който е с мен, от онзи, който е света. 1 Йоан 4.4 докато се научим да побеждаваме само чрез вяра, докато изведнъж завинаги признаем, че за това си е ви Божия син да съсипе делата на дявола. 1 Иоанн 3.8 Не бива да се поддаваш на изкушенията, но понякога това ще се случва. Дори и с най светите Божи хора това се случва от време на време. Затова Бог има специално снабдяване за тези, които се провалят. Но ако се греши някой, имаме ходатай и при Отца, Исуса Христа праведния. 1 Йоан 2.1 Нашият Господ е еднакво наскърпен от нашето поддаване на изкушенията, както и от това, че не се научаваме да се справим с тях. Той е повече наранен от факта, че ние сме се доверили на Неговата сила да ни избави. Бог е наранен не толкова от това, което правим, колкото от това, което не правим. Исус плака за града Ерусалим с дълбоко огорчение. Не поради греховете на този град, не поради алкохолизма, проституцията, прелюбодействата, лъжите, измамите, а защото той предложи мир и избавление, но те не искаха. Те не искаха да дойдат с проста вяра. Не искаха да повярват на думите му. Не искаха да прибегнат до прибежещето на неговото защитно крило. Неверието им и неговата сила го да кара да заплаче. Грешник е този, който живее като такъв, който признава, че дяволът има повече власт от Бога. Побеждаващият християнин е този, чийто живот изповядва на Бог и царството, силата и славата за винаги. Амин. Някои хора в действителност не искат да бъдат освободени от изкушенията. Те флиртуват и си играят с тях, шевеяки на ръба. Те знаят, че Бог може да ги предпази от греха им, но дълбоко вътре в себе си се предпочитат да си прекарват забавно. Няколко пъти неморалност, от вкуса на забавлението, те се страхуват да се доверят на Бог за силата на победата, защото не са убедени, че я искат. Тя не е привлекателна. Те не искат да огърчат Господа, нито да обърнат гръб на любовта му. Те искат да бъдат свободни. За малко. Едно половинчато освобождение. Точно на време. Твърде много хора днес се страхуват да предадат всичко на Господа, защото те все още купнеят за нещата, с които Сатана ги привлича. Сатана винаги прави предаването толкова удобно, толкова просто и толкова лесно. Но Бог има силата да ни накара да искаме да бъдем свободни. Той може да постави в нас желание за победа и сила да изпълним волята му. Ако Сатана може да постави желание в човека да се грешава, Бог може и наистина поставя в своите деца желание за победа. Нашата част е просто да повярваме, че Бог може да освети волята ни и да постави в нас желание за победа. За да се съпротивим на поканата на дявола. Защото Бог е който според благоволението си действа в нас. И да желаете това, и да го изработвате. Филипяни 2.13. Искате ли силата да издържате на всяко изкушение? Искате ли избавление? Искате ли растяща сила на съпротивление спрямо греха? Тогава спрете да прославяте дявола. Спрете да мислите, че той може да ви накара да се грешите. Той няма власт да ви престрастява към нищо. Използвайте вашия щит на вяра. Погледнете право в центъра на тази буря от изкушения и извикайте: Оня, който се е родил от Бога, пази себе си, и лукавият не се докосва до Него. 1 Йоан 5:18 Победете страха си от силата на дявола и ще можете завинаги да издържите всяко изпитание, което Той поставя на пътя ви. Просто поверете опазването на вярата си на Него верният създател. И най-важното от всичко е, и че в нищо не се плашите от противниците. Филипани 1.28